Парк Вапцаров в Димитровград е най-старият в общината. Изграден е през далечната 1955 година. Ремонтът ще е изцяло в урбанизираната му част. Предвижда се едно цялостно обновяване на територията, като се допълва с нови дейности, за които ще ви обясня. Това е главният вход на парка. Изнасяме паркирането в страни в северната част на парка, като централно оставяме няколко паркоместа, които са предвидени за хора с увреждания. Основната цел също на проекта е осигуряване на достъпност на хора с увреждания, както двигателни, така и зрително увреждане. В парка ще има велоалея, приключенски кът, няколко детски площадки за различните възрастови групи, спортни игрища с трибуни, зона за фитнес, трасе за екстремно каране на колела, пикник зона и каменни шезлонги за отдих на открито. Ще бъдат изградени и два фонтана. Предвиждаме места за преместваеми обекти, като много важно за парковете е туалетна, да осигурим туалетна. Да. Осигурили сме място, пространство за разполагане на мобилна туалетна, която да е в три сектора, сектор за мъже, жени и за хора с увреждане също. Ремонтът ще е на стойност 4,5 милиона лева. Средствата са от държавния бюджет. Предстои обявяването на обществена поръчка и избор на изпълнител. Очаква се строителните дейности да започнат в началото на лятото.